Днес е Великден. Ще отваряме яйца. Какво е? Стига. Смарт часовник. От кой? Аре, бе. Как от коля? Тя до Коледа. Да, бе. Той донеси. Да. Мама си го е взела. Мама е тате. Гад. Дръж да е? Аз ще си го дай. Ама Силно това се право. регулира се. Дръжката. Бахле, Чудо да разгледайте. види. Я работи. Джихан има също. Задръж. Не го мога. Бен, ти не ще се превърнеш сега? Гад. Сега ще говориш и с съюзниците си, докато се стреляш с нърв. Той е там. Той е тук. Нали? Да видим. А той и батерия има вече. Дали търскрен? Това е много е. Нарфлето има. Те два пистолета ли са били? Нарфлето? И аз служително. Това би стакто. Отгоре няма да махаш клей. Как се? Това е истински. Да. Аз забях малък. Това се зарежда. Да. Мюжгян учила. Ариката учила. Кажи, ти. И той вечерта нищо не е казал, ама сутринта, като станал и викал, ти, запомнил. Не бе, ще почне като да приказва. Какво е това, приятела? Камера, снима. Ехе. А ти коректно да го облечеш много. Какво е? Ти. Светленко. Ние има размери. Ние има някакви други модели, викам, да, и които да ма. Иди сними с нежния човек и го пусне. Я те размъкниш от там сега. Айде, отива от тази така. Айде. Хубавите неща стават с търпение, запомни. Айде по-живата. Абе, престани, бе, какво преща? Вземи си. Tamam ana ben göreyim. Бе! Какво? Каква игра е? Пица? Сега го е още един път, ще... Някой стои доста. Хубаво ли е? Точно ти че не знаеш. Аз ми стана, защото видял го. Шокля. Много го ме Снимаш ли? То не е да е. Коментирай. Какво сме се събрали тая вечер? Гледай го, знати. А? Ням 10. За Рождество Христово, Коледа празнуваме. Помощак сме. На гости. Кажи 2-3 думи бе, за протокола. Ете бе, какво седнахте там? Новата игра. Ти нови очила ли имаш? Те не са ли уния с пачките отгоре? Слънчеви? Тя пак имат.
Хубаво обаче, зато и ми направи впечатление. Тя и на тия си е взела такива слънци, за слънце, за такова. Волпъл. Ядох? Здорово, викам. Онджа ядох. Онджа ядох. Велико не знам. Как го е? Онджа ядох. Утре бос кракя на як. Гючен се не знам. Ти ли беше ме? Коледарска беше също. Да. Мистер Санта Клаус. Санта. Твоята къде? Може би за пране. Да. Сега ще пробвате пералната нова. Да. То не е работа, бе, дефтерална. Ей, той ламбе е Мафия идея, страхотна. Карлос не са. Баща му бил ливанец. Три момчета са майка. Го каратис. Това спортна гимнастика. За една година олимпийски световен и така. Бем бахта му нара. Ще иде. Това са много дребнички. 2030 дали има, не знам. А то се съкатва ще вежди. Пара олимпийци. Не. Не сърми да те сложи. Две сърми дядо, направо се нахрани. Какво си яла? Нищо. Всичкото ти седи, на шенол седи. Той после придобито, аз не е моето. Не мога повече. Аз и една питка ядох с сървици и сега. Нищо. Камера пала. Камерата го изклевайте. Камера dünya en iyisi. Колко скоро? Çok. 30 ne fayda. Bez uskapяване. Колко време? Bir sene. 30. Аз във Фейсбука видях там някакви снимки от Çok tamam abi biz geçen ne? Чети там, чети. Да, мисля, бе, му. Всяко снима ли? Как е на памет? На карта ли? Как е? Kartal. Yakışan kamera. Весна. O şey var, screen saver. Скрива се. Сървър да днес бем барава и ги 4 ми. Гер тук алумш. Как е затапен да си. Ay kızım çek. Прикрови клапи. Има тук контакт, търгове ще има. Benimki sen çektiler. На една фирма. O çekti, може. То Халиляй кривжи. Ona майка я. Да, той разбира. Вие пушита се дере. Казах, че не пуши. Пуши. Ne? Fakat naşta. Ama poşet. Ще не пуши. И вода харчише, пък не пуши. Ще видим. Карара, Ще прекарам. Николета ли беше? Убива всичко сега. Гледа. Какъл? Нямаше вас да тръгваме. Да видим печки, мечки, коста. Стойте бе, къде Дигна къщата, Бе, те няма да дигнат, но печките са ни дърва.
Къщата, мъщата, като казах, имаше един вид. Сега мъж и жена са се развели и вече дошло времето, нали, за имуществото да делят. Съдията, изпълнител дошъл и почнал сега Колата е горе. питал жената, коя на кого Дай е. ми телефона. И жената казвала, къщата на мене, мъщата на мъже. Кревата, мревата, съвсем обратното, все мревата за мъже. Децата, мецата на мъжа. И наредил там той много работи. И човекът му стана много се ядосал мъжа. И казал, ама господин съдия, ти си един съдия, Мария. Айде, че печката, мъжката, печката, мечката сега може да е изяснала. Ще да поможе, ама моята штука повече е темития. Не, аз от тук ще мина. Тук ще мина. Чакай, че само в крака си да... Трябва да сложи това. Нещо контра дават, голямо.